Здравейте, ароматни! Аз съм Деси Ел Хаким, стопанката на този канал в YouTube и се подготвям за това видео от няколко дни, да не кажа от няколко месеца, тъй като днес съм зачената преди 5 години. Открих за първи път дотера. За мен това е наистина много важно събитие в моя живот, тъй като ми даде инструмент, с който аз сама мога да контролирам емоциите си, мога да влияя на физическото си тяло, на психоемоционалното си състояние. Даде ми наистина една безкрайна палитра с инструменти за себепознание и себеразвитие. И затова искам да ви разкажа за моя първи приятел. Вълнувам се, навсякъде в къщата мирише на него. И това е Citrus Bliss, ето го. Който не го е мирисал, да намери някой, който да му даде Citrus Bliss, тъй като това, както може да се досетите от името, е комбинация от много цитруси. Няма да ви казвам кои са, нека да има любопитство. Който пък толкова е любопитен, има Google. Една палитра от цитруси, опитомена с ванилия абсолют. Открих я 19 ноември 2015 в един бутик за шоколад. Неведоми са пътищата на дотера и на маслата, както и нашия път. Никога не знаем какво ще ни се случи, докато се разхождаме в мрачните софийски улици по никое време. По това време, преди 5 години, бях на ръба на бърнаут. Не знаех, признавам си, че умората, изтощението, апатията, които ме бяха обзели, се дължат на прегаряне. И благодарение на Citrus Bliss събрах сили, дигнах се, заминахме за Индия за 3-месечно пътуване, върнах се жива-здрава и като се прибрах, минаха няколко месеца и си казах, свърши ми Citrus Bliss, време е да потърся как да ям още масла, как да ям още Citrus Bliss, защото и до ден днешен, когато стане светлината отскъдна, когато точно дойде октомври, ноември, си казвам, къде ми е Citrus Bliss? Какво има толкова специално? Каква е връзката, ако не знаете? Ами цитрусите, ние ги наричаме галено, деца на слънцето. Те се добиват от кората на плода, в който има в себе си много слънце и затова, когато навън е тъмно, ние можем да почерпим точно тази енергия на слънцето, тази радост. Освен това, сместа ни помага и да имаме вдъхновение, да сме въодушевени и независимо от случващото се, да продължаваме като малки деца да се забавляваме. Забавлявам си по един друг начин, искам да го споделя с вас. Капа си Citrus Bliss в маската. Такава е ситуацията, налага се да ходим с маски. Какво правя аз? Вместо да мрънкам, взимам си маската преди да изляза, една капка Citrus Bliss на нея. Стварям си бутилката първо. Когато капна капката, правя и това, което правите и вие. С тази разлика, че имам лична, персонална дифузна лампа, личен дифузър и където и да отида ми мирише на цитруси, на лято, на радост, на слънце и независимо от тъмнината, независимо от потискащата атмосфера, от мрачните прогнози, от всичко около на мен, аз се чувствам щастлива и огряна от слънце. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим отново съвсем скоро. Следващото видео е посветено на моя втори приятел и това е баланс.